геодезия, роботика, метеорология, екология, астрономия, 3D принтиране. До всички тези дейности и науки могат да се докоснат учениците на профилираната природо-математическа гимназия в Ловеч. За целта в училището е изграден STEM център наука и откривателство. Той бе открит от директора на гимназията Венцислав Георгиев. Нашия STEM център е реализиран по национална програма за изграждане на училищна STEM среда, който беше, това е програма на Министерство на образованието. Стойността на проекта е за 336 хиляди, като 300 хиляди лева са осигурени от Министерство на образованието, а 36 хиляди са наше собствено самофинансиране. На територията на училището е изградена и геодезична тотална станция със специализиран софтуер и метеорологична станция Дейвис. Измерват се температура, атмосферно налягане, влажност, валежи, радиация и други. Обменят се данни с други подобни метеорологични станции. В реализирането на проекта са се включили учениците, а преподавателите са преминали обучение и курсове, за да придобият съответната квалификация. Основната цел, когато започнахме да пишем този проект, беше да го изпълним със съдържание, така щото да дадем възможност на учениците, на нашите ученици, които са и от нашия град, да могат да се докоснат до различни видове професии, които са не много популярни, които те първа навлизат в, стават професии на бъдещето. Знаете, 3D принтирането, роботиката, а и самата геодезия и метеорология са професии, които все още не са чак толкова популярни, но в същото време България има нужда от такива специалисти, особено в по-малките населени места. С изграждането на STEM центъра, природо-математическата гимназия в Ловеч става едно от най-модерно оборудваните училища, а това е начинът да се предизвика интересът на учениците към науката, категоричен е директорът.